смъртта. Край на човешко съществуване. Или пък само ние така си мислим. Тази вечер ще докаже дали смъртта е реално нашият спогон с човешкият свят. Абе, на мен не се вижда. Ще виси нещо. А с камерата не мога да приближим и аз го виждам. Баш, бързо, наистина съм. Само има виси нещо. Не знам камерата, ето. Май го вижда камерата. Не знам. Пред мен е гробът на една от вещиците от селото Шишенци в северо-западна България, в община Видин, където се обесила една вещица. В момента сме се запътили надолу към селските гробища в село Шишенци, където се смята, че са модири и местни духове вечер танцуват на кървава сватба. В някогашно време едно прекрасно село, където деца, малки, бъдеще, са лелели тук, са учили тук. Сега е нищо, освен пустиня от мрак и празнота. В момента сме се запътили към незнайното. Това да не знаеш е една от най-големите мъки на човек. Не знаеш къде отиваш, не знаеш какво те очаква.